Някои деца мечтаят за нов телефон, а други просто искат обувките им да не пропускат вода. Мартин живее в малко село, ходи по 5 км пешком до училище, всеки ден, с скъсани обувки и празна раница, но с пълно сърце. Никога не се оплакваше, не просеше. Не мрънкаше, просто учеше, четеше, мечтаеше. Днес същият Мартин е лекар, спасил повече животи, отколкото обувки е скъсал. Каква е поуката? Не това, което имаш, те определя, а това, което избираш да направиш.